Обмяна на Божественото. Утринно слово, държано от учителя на 7 март 1937 година в 5 часа сутринта. Времето влажно, цяла нощ вали слаб дъждец. Добрата молитва. Хвалата. Молитва на царството. 13 глава от Евангелието на Йоан, от 1 до 19 стих. В начало бе Словото. Има работи, които са станали преди хиляди години, за които ние съжаляваме. Исторически работи. Изучаваме ги, като че тия работи сега стават, и съжаляваме за тях. Онова, което е станало преди хиляди години, е един исторически външен факт. А този исторически факт става сега вътре в нас, за да знаем как да постъпим. И не можем да определим цената или ползата, която ще поженем от тези мисли. Вие считате, че без тази мисъл и без този чувство може. Това беше положението тогава. Дошъл някой самозванник между вас. И без него казвате може. Той ще ни създаде една голяма пакост, да си върви дето иска, за да можем и ние да си живеем както искаме. Като дойде една свещена идея, ние казваме: тя ще ни създаде една голяма беля, ще си загубим живота и всичко да си върви откъдето е дошло. Аз наричам то изхващане еднообразие в живота. Няма нищо по-лошо в живота от това да мислиш, че си болен. Станеш сутрин, болен си. Лягаш, болен си. Където ходиш, само една мисъл имаш. Болен съм. Има нещо в мен. Ама боли ме рамото. Та крак, та ребро, та глава. Та кръста долу, един лекар, втори, трети. Рамото ме боли, казваш. Не можеш да отвориш книгата да четеш. Все това рамо влиза вътре като клин. Нито с приятели можеш да говориш. Като те боли рамото, то е едно ударение. Болката в рамото е ударение. Трябва да се слага правилно ударението, защото без него думата няма смисъл. На немски има две точки, турени на някоя буква, гласна. Ако не ги туриш, думата няма смисъл. Та и хората са изгубили онова, което Бог е създал. Ние казваме: Бог е създал нещастията. Бог създаде физическия свят, създаде и духовния, създаде и умствения свят. И тия светове си имат свои закони, начини и методи за постъпване. За пример, вие изучавате физическия свят. Той си има своите закони, но си има и своя език. Изучавате духовния свят. И той си има своя език и закони. Изучавате умствения свят и той си има своите закони. И тогава се изискват три неща. В умствения свят трябва да пазите светлината на ума си, да ти не изгасва свеща. В духовния свят трябва да пазиш огъня, да не ти изгасне огъня, топлината ти да не се изгуби. А в физическия свят да се не обленяваш, трябва постоянно да работиш, да се мърташ на тук на там. Не е като кираджийски кон, се да вървиш по царското шосе. Това не е работа. А да си по горите. Ще бъдеш един кон да ходиш където искаш, по ливадите, по долините, тук там да скачаш. Това е ходене. А кираджийския кон ходи където не иска.
Този кираджийски кон господарят може много да е придобил, но той горкият ще изгуби кожата си. Та сега на вас ви препоръчам нито хомот да имате. Гледайте по възможност да се освободите от хомота, да се освободите от колата и да нямате никаква каруца, която да теглите по царския път. Защото ако има човек някакъв си товар, той не е свободен. И някой път вие казвате: трябва да го направя това. Той трябва, дяволът го създаде. Защото човек казва на коня: трябва да теглиш каруцата. После трябва ти този товар да го носиш, без него не може. После трябва ти юзди, защото без юзди не можеш да ходиш, както трябва ти и хомот. Но той човек го е създал. И много наши идеи ние ги наричаме трябват. Не, това е едно изобретение на миналото поколение. Ние ходим по тази хипноза и казваме: така е вярвал дядо ми. Че дядо ти е бил един кираджийски кон, теглил е една голяма каруца. Ама, казваше дядо ми. Хайде, щях да кажа една дума, ама няма да я кажа. Ами баба ми, пак същото. Та казвам. Първото нещо. Трябва да се освободим от всички ония неща, които не са естествени. За пример, вие знаете сега, че на някои очите почват да отслабват. Казвате: остарях, не виждам и отблизо не виждам. Не виждам буквите, не мога да чета. Не знае какво ми е станало, трябва да си купя очила. И краката ми почнаха да не ме държат. После кръстът ме боли. Някой път вечерно време не мога да спя. Всичките тия неща са твоя минал живот. Защо очите ти са отслабнали? Защото ти си един кираджийски кон. Ти най-първо не си правил всичките упражнения, които очите ти изискват. Аз гледам хората, не знаят как да си мъртат очите. Има само едно еднообразно гледане. Блещи се той насам, натам. Няма по-лошо нещо от блещенето. Хората от блещенето ослепяват. То е еднообразие за очите. Блещи се той и като иска да види нещо, отваря си очите. То с отваряне нищо не се добива. И после ти, наместо да упражняваш очите си, искаш да гледаш някъде, ти си въртиш главата навсякъде. Но няма нужда да си обръщаш главата. И без да си обръщаш главата, ще обърнеш окото си и ще видиш. Като влезе някой през вратата, гледай без да си обърнеш главата да го видиш. А ти правиш обратното. И окото ти става лениво, а вратът ти се върти в една или в друга посока. Щом си въртиш главата, да знаеш, че скоро очите ти ще отслабнат. И после ти казваш: аз не искам да гледам небето, ще гледам земята. И ти си навеждаш главата надолу към земята. И няма да се минат 4-5 години и ти ще почнеш да казваш, че не виждаш. Ти гледай нагоре, надолу, наляво, надясно. Той ще счита, че хората, които гледат нагоре, са глупци. Понеже турците имат една поговорка, че един гръцки философ, той се нагоре гледал, Талес се казва. И като гледал се нагоре, паднал в един трап и оттам е дошла поговорката, че нагоре не трябва да се гледа, да не паднеш в трапа. Че ако минаваш покрай някоя къща, не е ли хубаво да гледаш нагоре, да видиш да не падне някоя керемида,
да не падне и да не ти пукне главата. Не е ли хубаво да видиш откъде ще се стовари товар, да не ти пукне главата? И като вървиш по планината, пак трябва да гледаш нагоре. И някой път ще погледнеш към небето, ще го наблюдаваш да видиш дали ще вали дъжд или не. Като станеш сутрин, поразгледай небето, гледай на север, на юг, гледай на запад и на изток. После нагоре и надолу погледай, поразмъртай очите си. А ти станеш сутрин и кажеш, какво има за ядене? То е вашето четиво. Сега тия работи ви ги давам само за изяснение. Неща, които не се обясняват. Аз преди години, като дадох упражнение да се ползвате от слънцето, някои злоупотребиха с това. Те, като отидоха, се вторачеха в слънцето да го гледат. Те първо не чакаха наставление как да гледат слънцето. Той се облещил на слънцето и казва: да дойде енергията в нас. По този начин енергията не идва. То си има начини. Слънчевата енергия не може да дойде така. По отношение на слънцето трябва няколко була да имаш, за да прекараш слънцето през тях и да можеш да се ползваш от него. Те не дочакаха това. Казвам на тия хора. Ако почнеш да обясняваш, всяко обяснение няма да бъде напълно разбрано. Казвам някому: разтри си гърба. Той казва: защо да си разтрия гърба? Това упражнение трябва да го знаеш. Разтри си гърба. Разтривките подобряват кръвообращението, поправят капилярните съдове. Той трябваше да знае малко от физиологията. И Христос сега дава на тия ученици. Те са до някъде напреднали в духовния свят. Ние изучаваме свойствата на топлината. За пример, ако твоите ръце са по-топли отколкото трябва, ако твоите крака са по-топли отколкото трябва, ако главата ти е по-топла отколкото трябва и каквато и да е друга част, то е анормално състояние. И ако ръката ти е по-студена отколкото трябва, и това е едно анормално състояние. Никога не трябва да оставиш да се съсредоточава топлина, да се фокусира някъде. Дето има известна болка, там има по-голяма топлина, по-голямо триене има. Този закон е верен. Така и по отношение на чувствата. Когато човек не е свободен, когато е стеснен в чувствата, не е свободен в чувствата си, пак става триене. И тази топлина се увеличава тогава. И тогава идват всички дразнения. Та казвам сега. На съвременния свят и на вас ви трябва нещо специално. Вие се спирате по някой път, не питате себе си кое е правилото, на което вие обосновавате вашия живот. Да кажем едно правило, което може да ви помогне. Ако се намирате в гората, сами да си помогнете. Но той правило, на което можете да разчитате, то е да имате в дадения случай нещо, което може да ви помогне. Ако ти хвърлиш една риба в водата, тя знае как да си помогне. Тя няма да се удави както човека. Тя има едно правило. Ако една птица я хвърлите във въздуха, тя от високо няма да падне като човека. Тя ще разпери крилата си във въздуха и ще хвърчи. То е, което трябва на всинца ви. Да имате едно правило. Та казвам, ако човек се намира в едно противоречие в живота,
на какво може той да разчита? Сега вие се намирате в едно общество и казвате: мене в това общество не ме обичат. Да те обичат, това е половината живот. Да допуснем, че те обичат, но ти още не си разрешил въпроса. Да допуснем, ти кажеш: аз обичам, и пак не си разрешил въпрос. Когато и обичаш, и те обичат, става една обмяна вътре в тебе. Тогава ти ще дойдеш до едно трето състояние и ще разбереш как функционира любовта. Тя е един метод. Ако ти не можеш да обичаш и ако тебе не те обичат, законът в духовния свят не работи. Защото обичта е един закон. Любовта е един закон в духовния свят, върху който животът се гради. И тук на Земята, както ние живеем, понеже не разбираме любовта в нейното органическо приложение, а разбираме любовта като един апетит. Ти казваш: аз имам апетит. И у човека има достатъчно апетити. Но апетитът е едно анормално желание на човека. Можеш да ядеш и 10 пъти на ден. Една майка 10 пъти ще кърми детето си да не умре. Тя развива в него апетит. Колко пъти майката трябва да кърми детето си, за да не умре? Ако дойдете до дишането на физическия свят, колко пъти човек трябва да диша в една минута, когато е здрав? Когато неговите мисли са нормални и чувствата и постъпките му са нормални, дишането става естествено. Тогава няма никаква опасност. То, щом човек не е здрав, тогава яденето не е нормално, и дишането не е нормално, и мислите са ненормални, те не стават правилно. Тогава в човешкия организъм става подпушване, остава излишна енергия. Вземете един болен човек. Когато стомахът е много слаб, много малко храна изисква, много деликатене. Ако му дадат повече храна да се съвземе, а тази храна не може да се смели и част от нея остава като един излишък. Остават полуорганически вещества, които минават през червата и се наслояват около ставите и около прешлените на гръбначния стълб и навсякъде. Това ние наричаме ревматични състояния. Аз ги наричам, тия са духовни трънища. Като минаваш някъде, напъл се някой трън и ти после го чоплиш с иглата да го вадиш. Но трябва да се намери мястото, за да се извади. Та, казвам сега. На вас ви трябва едно. Мнозина казвате: кажи ни същественото. Същественото седи в много малките работи. Той същественото аз го виждам по някой път в малките работи. Аз вървя и някой човек ме спира. В мене има желание да излеза и сам да вървя, никой да не ме безпокои, искам да размишлявам. Пък някой ден ще се случи, тъмън изляза и дойде някой и ме спре. В мене има желание да се освободя за 1-2 минути. След стотина крачки иде и друг, казва ми: аз толкова време те търся. И него ден 10 души ще се наредят да ме търсят. И аз тук кипна, неразположение имам. Какво право имат те да ме спират? То е неразбиране. На този ще му кажа: заповядайте. Понеже аз отивам на разходка, понеже не искам да се спирам, елате с мене до някъде.
Та по пътя ще вървим и ще се разговаряме, но няма да се спирам. Ще му кажа. Ще ме извините. Аз не обичам да се спирам, но заповядайте с мене на разходка да идем. Откъде да вървите? Отляво или отдясно? Както вие искате. Той казва. Боли ме главата. Никаква друга философия. Казвам. Ще идеш да изпиеш 3 чаши топла вода, 39-40 градуса, тъй на глътки ще я изпиеш. След това ще вземеш майчин диск да се очистиш и вечерта, когато се очистиш, преди да си легнеш, ще направиш една баня, хубаво да се очистиш. Но много в банята няма да седиш. Ще си легнеш и главата няма да те боли. Причината е в главата, когато те боли стомахът. Сегашните лекари казват, че главата боли, понеже много кръв има в главата. А то е точно обратното. Когато малко кръв имате в главата, тогава страдате от глава. Съвременните хора страдат от малокръвие. Съвременните лекари казват, много кръв да не се пуща в мозъка. Те са прави. Но пуща се не в големия, а в малкия мозък кръвта и кръвта се спира навсякъде, но не там, където трябва. Та казвам, ако имах едно училище, аз трябваше да ви възпитавам. От сега нататък искам ученици, които разбират. Тие деца не разбират толкова. Вие сега те първа сте за ученици. Вие сега ще ме попитате. Кажи ми онази тайна, защо Юда предаде Исус? Защото искаше малко пари. Казва, учителят ни е доста скъпоценен камък. Ако един ваш син дойде вкъщи и е умен, кой пръстен ще вземе? Който струва 100 лева или който струва 100-200 хиляди лева? Той ще иска да вземе който струва повече, който е по-скъп, че като иде в странство да може да го продаде. Той, Юда, беше доста умен човек. Той беше касиер, пък разбираше цената на парите като евреин. Казва, доста пари ще струва. Много излъгаха. Пък той мислеше, че много хиляди ще вземе. А колко му дадоха евреите? Как е писано там? Много евтино го продаде. И той от скръб, че евтино продаде учителя си, отиде и се обеси. От скръб се обеси. Казва, веднъж в живота ми дойде едно щастие и аз не можах да го продам както трябва. И то е хубаво. Той не можеше ли да каже, учителю, дето ще те продам, не може ли да се откупиш сам? Защо да не бъдеш тъй честен да каже, дето ще те продам, не може ли ти сам да се откупиш? Че Христос нямаше ли 33 или 30 сребърник? Вие ще ги намерите в Библията. И после ги взема и те купиха една нива. Сега във вашия ум ще остане една идея. Как за 33 сребърника да го продаде Юда? Че аз да ви приведа един пакт, който сега стана. Един млад момък, който свършил университета с отличие, той се влюбил в една мома и понеже тя не го обичала, имала си някой друг. Той един ден взема, че я намушква с нож. След той го осъждат за няколко години затвор. Питат го. Защо направи това? Казва. Без нея не мога да живея. Той не могъл да живее без нея. Може. То е едно заблуждение да мислиш, че без една жена не можеш да живееш. И другото, че една жена без мъж не могла да живее. Могат да живеят.
В този смисъл, както разбирате, без жена, казва някой, тя ще ми готви. Тогава ти сам не можеш ли да си готвиш? И жената казва, кой ще ме гледа? Че ако е за гледане, то е най-лесната работа. Казвате, кой ще се грижи за мен? Че има кой да се грижи. За едно дете кой се грижи? Външните ли хора ще се грижат или вътрешните? Значи, Бог, който е създал света, той има грижата и той ще се грижи. Ако ти в своето съзнание не съзнаваш, че имаш задължение към Бога, ти не разбираш живота. Че най-първо ти като кажеш, че без жена не можеш, какво разбираш? Тогава как ще оправдаеш другото положение? Умирам за тебе. И после, след като се ожениш, казваш, умирам от тебе. Умирам за тебе преди да си се оженил, а след като се ожениш, умирам от тебе. Аз имам предвид каквото и вие. Ние най-малко нямаме това предвид. Аз говоря за себе си. Аз по някой път си правя маневра. Казвам, ако се оженя, че не ме обича жена ми, тогава? Ами, ако тя ме обикне и после обикне други го, тогава? И после казвам, ако аз се оженя и имам едно дете и той дете не ме слуша, тогава? Ама после какво ще кажат хората? Е, такива маневри си правя. И най-после, като направя всичките тия маневри, казвам, не искам да се женя. Ама въпросът не е разрешен, казвам. Хубаво, но справедлив съм. Сега да видя другото положение. Е, аз като не се оженя и другите като не се оженят, тогава духовете няма да прогресират и в света всички хора ще измрат. Тогава земята ще остане пуста. Ето противоречието сега. Казвам, трябва да намеря една жена, която да мисли като мен, но не както аз мисля. Тя да мисли като мен, но да има нещо, с което да се отличава. И тогава аз постъпвам така. Природата има един закон. Тогава отношение има между светлината и топлината. Топлината е точно противоположното на светлината, но те са в съгласие. Топлината и светлината вървят заедно, но се отличават в своите действия. Топлината си има една функция, а светлината друга. Ако дойде топлината в кръвта, в човешкото тяло, тя ще подобри кръвообращението на човека и ще му донесе здраве и живот. Ако дойде светлината в човека, тя ще донесе мисъл на свобода в човек. Светлината е, която внася свобода и мисъл. И следователно има един придатък в живота. Тогава топлината извършва онова, което светлината не е могла да извърши. Та казвам. Жената в света ще извърши онова, което мъжът не може да извърши. И мъжът ще извърши онова, което жената не може да извърши. Защото ако аз мога да извърша и двете неща, мен не ми трябва жена. И казват, че имало една студена светлина. Но студена светлина няма. Може до минимум да е намалена топлината, но има топлина в светлината. Сегашните учени хора считат, че има една студена светлина. Но нея никъде я няма. То е на теория така, но в действителност не е така. Във всяка една светлина има една минимална топлина. И във всяка топлина, колкото и да е невидима светлината,
има една минимална светлина и човек не може да направи разделение между топлината и светлината. И в какво седи адът? В ада има повече топлина и много малко светлина. Това е адът. И всички тия тъмни духове казват, че ние в топлината работим. И те се мъчат да превърнат топлината в светлина, но не са успели да го направят. Та казвам. Нещастието в живота проистича от онзи момент, когато ние искаме да се удоволстваме. Удоволствието се дължи на топлината. Да ядеш, да пиеш, да лягаш, да ставаш и да се обличаш. Те са хубави работи, но те са резултат на топлината. Ти ще имаш една отлична дреха. Хубаво е това. После втора дреха, трета, които са добри проводници на известна енергия. Казваш, на вас не ви трябват никакви други дрехи. Вас ви трябва една дреха. И тази дреха трябва да бъде добър проводник. В старо време са изучавали този въпрос и са го оставили непроучен. И в днешно време този въпрос не е проучен. Ние не знаем кои дрехи са добри проводници и кои не. Моисей даде на свещениците ленини дрехи като добри проводници. Памучните дрехи минават като добри проводници. Днес ги намират, че те са хигиенични. Но това са посторонни работи. Та казвам. Ето в какво седи същественото. В очите има известни мускули. Да кажем, 9 категории мускули, които трябва да се упражняват. И когато се упражняват тия мускули на окото, всичките си имат начини и закони за упражнение. И като се упражняват те така, тогава лицето остава винаги младо и очите не губят своята способност да виждат. А когато тия мускули не се упражняват, тогава става обратното. Всеки един мускул си има известни мисли. Ако ти гледаш нагоре, надолу или встрани, наляво и надясно, или на диагонално от едно положение в друго, всяко едно движение на окото е свързано с известни мисли, които функционират сега. Та казвам. Господ, като направил окото, той го направил, че да може окото всичко да вижда, навсякъде където ходи човек да гледа. Често вие сте излезли на екскурзия, аз толкова години съм ви наблюдавал. Като тръгнете на екскурзия, ходите като кираджийски коне. И бързо-бързо вървите, не се спирате да погледнете нагоре, надолу, наляво, надясно, ами тръгнали в надпреварване. Погледнете като изгрее слънцето и пак вървете. Аз не съм се спирал да ви направя някоя забележка. Но ще дойде време, когато ще разпрегнат конете. И когато ги разпрегнат господарите им, тогава ще ги намеря на ливадите и ще ги науча на новото учение. Защото всички сега вие минавате като много учени хора. Казвате, дядо ми, еди кой си професор, какво е казал? Моите уважения към всички тия професори, но казвам, много професори не знаят онова, което Бог е създал. И един от многото учени английски проповедници, една голяма знаменитост в Англия, в едно голямо събрание от англичани казал, че овците пият вода само когато са болни. Именно тогава овците не пият вода. Един голям английски проповедник, който искал да каже една истина, че овците пият вода само когато са болни. Ако идете в Америка, вие често ще намерите някой американец, който казва: О, България!
Да не е някой щат на Америка или някъде в Южна Индия, къде се намира този град? Те нямат понятие. А българите мислят, че всички ги знаят. А има много, много, които още не ги знаят. После питат. Българи и унгарци едно и също ли е? Те казват. Българиен и унгериен е едно и също. Не е така. Те се различават. Вие имате нещо турско в себе си. Казвам. Не е. Те питат. Като дойдем до духовния живот, ние разбираме. Аз сега не ви говоря за онзи живот, който е криво разбран. Събират се един религиозен човек, един фанатик и един учен човек. Религиозният пита учения. Ти в Бога вярваш ли? Учения казва. Ти в природата вярваш ли? Понеже този изучава природата, а другия изучава Господа. Аз, казва ученият, в природата вярвам. Пък религиозният казва, аз в Бога вярвам. Религиозният казва, природата Бог я създаде. А ученият казва, Бога човекът го създаде. Бог не създаде природата. Че Бог създаде природата е толкова вярно, колкото че човек създаде Бога. Това са идеи. Казват, Бог създаде природата. За тези думи трябва обяснение. Тъй както мислят, тяхната мисъл е толкова вярна, както и другата. Питате, в Бога вярваш ли? Аз в природата вярвам, казва ученият. А природата Бог я създаде, казва религиозният. Ученият казва, Бога хората го създадоха. Та ученият човек в никакъв Господ не вярва. Е, кой е на правата страна сега? Сега аз вярвам, че повечето от вас, ако гласувате, и вие ще кажете, че мислите, че природата Бог я създаде. Нямам нищо против той. Но вярно ли е това? И ако гласуват някой, ще кажат, че идеята за Бога хората я създадоха. Питам, вярно ли е това? Не. Те нямат понятие за това. И ако кажем природата, разбираме, че природата това е изявление на Бога. Бог, неговото видимо изявление, това е природата. Тогава създадена ли е природата? Бог себе си създава ли? Изявлението създава ли се? Може да създадеш нещо, значи вън от мен да е. Грънците ще създам, една дреха може да създам, но онова, което е съществено в мен, аз не мога да го създам. Как ще го създам аз? То е проявление. То се проявява в самия мен. То е част от самия мен. Сега това е най-големият грях на хората. Но то е едно заблуждение. Заблуждение е като мислим, че Бог създаде природата. Като че природата е нещо отделно от Бога. И после другото да вземем. Че човек създаде Бога. Тогава мислим, че човек е нещо от Бога, значи и пак същото заключение е невярно. Нищо не се обяснява с той. Аз правя само едно сравнение между някои понятия, които имаме. Едно понятие е вярно и отношенията, които аз мога да имам с един човек, са нормални само тогава, когато има доверие, когато има пълна вяра в мен. И аз имам пълна вяра в него. При никакви условия, каквото и да се случи,
аз не мога да се усъмня в неговата постъпка. Защото, щом се усъмня, веднага ще взема известни мерки. Значи, щом има разбиране между него и мен, ще има правилни отношения. И тогава Господ казва: когато отиде Авраам, отиде да го изпраща към Содом и Гомор и казва му: няма да скрия от теб. Какво имаше Авраам на Бога? Той беше приятел на Бога. Казва му Господ: няма да скрия от Авраама това, което съм намислил да направя. Приятелство имаше. И тогава му казва, че отива в Содом и Гомор. Тия хора в Содом и Гомор не живеят както трябва. Бог е решил да очисти тия духове. Няма да остане никой там. И тогава Авраам се застъпва, казва: Господи, там може да има 50 души праведни. Ако има 50 души праведни, няма да ги разруша. Възможно е да не са 50 души, може да са 40. И 40, ако има, пак няма да направя това. Авраам иска да извини и казва: Господи, може да са 30. Но дойде до 20, до 10 и спря. А колко души бяха праведни в Содом и Гомор? Лот и двете му дъщери. Но и двете му дъщери не минаваха от праведните. 4 души бяха праведни с жена му. Но единственият праведен човек беше само Лот. Жена му имаше любопитство. Тя искаше да се обърне и да види какво ще стане. Ангелът казва: няма да се обръщате, няма да гледате назад. По някой път вие искате да разглеждате вашето минало. Казвам: не разглеждайте вашето минало, защото ще станете като Лотовата жена. На сол ще станете. На какво е станала тя? На сол. И после тия дъщери, които излязоха с баща си, и казваха: ние нямаме мъж. Казват: какво ще стане с нас? Хайде да не разправям тази история. Там е описана много хубаво. Другата слаба страна. Казвам: тия дъщери извършиха ли онова, което трябваше? Остана само Лот, който беше праведен. И понеже имаше само един праведен Содом и Гомор, неговата съдба беше решена. Този град не може да съществува с един човек. И вие знаете какво стана с тия градове. Сега, кое е същественото? Към същественото искам да ви наведа. Какво е станало в миналото, това са неща на миналото. И мене не ме интересува миналото. Което е станало, то е нещо от миналия живот. Но казвам: той, което тогава е станало, става и сега. И в нашия живот ние трябва да се пазим от Содом и Гомор. Содом и Гомор, това са дебелите черва на човек. Содом и Гомор е там. Че ако Содом и Гомор е в тънките и дебелите черва и там няма 10 души праведници, само един остава да живее. И да знаете, че всичко на огън принадлежи. Ще дойдат всичките болести и страдания. Праведни хора трябва да има. Да казвам сега. Трябва да възстановим една норма. Да възстановим светлината в нашия ум, в мозъка вътре. Има си начини за това. И да възстановим у нас и правилна деятелност в стомаха си. Това съставлява цяла една отличителна наука в здравословното състояние. За пример, вчера аз на една сестра и разправях.
Тя се упражнява върху пеенето, казвам. Тъй както сега учите, вие не можете да напреднете. Понеже в гласа сопран има специфични мускули в ларинкса. Онзи, който иска да пее алт, и той има специфични мускули в ларинкса. И тенорът има специфични мускули и басът също. И ако ти не знаеш как да упражняваш сопрановите мускули, ти няма да знаеш и сопран да пееш. Мускулчета има там. И ти трябва да знаеш как да ги свиваш тия мускулчета и как да правиш упражнения с тях. За пример, ако вие правите упражнения на вашите очи, как ще ги правите? Да кажем, как ще се упражнявате? Вие трябва да вземете едно хоризонтално положение на очите и оттам с очите си правите всички други отклонения наляво, надясно, нагоре, надолу, навсякъде. Един певец ако пее, какво положение трябва да вземе? Един певец, за да бъде певец, трябва да знае как да прекара кръвта най-първо в предната си част над веждите и да я препрати тази кръв в ларингса долу. Но упражнения се изискват. Малко певци има такива. И тогава, ако по този начин се упражнявате, ще има и малко по-други певци. И сега пеят по един неестествен път. И сега ние сме добри, но можем да бъдем още по-добри. Но забелязвате ли, че до някъде вие сте добри, а после в живота ви става една реакция? Аз следя нещата отблизо. По някой път аз следя нещата, когато хората са обвити в една черна аура. Много гъсти влияния имат. Той е неразположен и търси причината отвън, а причината е вътре в него. Силният извор се чисти, а слабият извор отвън трябва да го чистят. Едно шише отвън трябва да го чистят, а изворът сам се чисти отвътре. Та казвам, когато мисълта е силна, когато чувствата са силни и когато човешката воля е силна, човек сам се чисти тогава. Не му се помага отвън. Пък когато умът не е силен, няма светлина. Когато сърцето не е силно, няма топлина. И когато волята е слаба и не се проявява, тогава ние ще чакаме да ни помогнат отвън. И тогава друга идея. Религиозните хора очакват да дойде Христос. Че то е много механическо схващане за Христа. Христос отвън няма да дойде. Той веднъж претърпя тази криза. Той видя веднъж как го приеха. Втори път не стъпва кръга му. Че какво ще дойде да го бият пак и да го разпнат и да се гаврят подире му? Не, не. Или ще дойдат от подире му тия еврейски учени и равини да спорят с него? Не, той няма да стане. И тогава, знаете ли как ще дойде Христос? Вие го очаквате да дойде отгоре, от небето. Мислите, от облаците ще дойде. Тогава ще ви приведа една приказка. Наскоро я четох в една английска читанка, та ще я кажа и на вас. В едно семейство на плъхове, на господин и госпожа Плъхим се родила една дъщеря. Госпожица Плъхица. Тя била по-старата дъщеря. По-малкият брат Плъху и най-малката дъщеря Плъхичката. Тя била най-красивата. У бащата и майката се родила една велика идея. Те не искат да я оженят за Плъх, понеже дъщерята била много красива. И искали да я оженят за най-силния в света. Те искали да я оженят за слънцето, понеже мислили, че техния зет трябва да бъде много силен. И бащата и майката отиват при слънцето да им стане зет.
като ги посрещнало слънцето, казало: «Много ви благодаря за почитта, която ми давате, но аз не съм най-силният. Аз като изгрея и дойде едно малко облаче, и то ме засенчва и не мога да дам светлина на хората. Идете при облака, той е по-силен от мене». Тръгнали те и отишли при облака да го правят зет. Но облакът казал: «Не съм и аз най-силният, защото като дойде вятърът и ме разпръсне, нищо не остава от мене. Идете при вятъра, той е по-силен от мене». Отиват те при вятъра. И той им казал: «Благодаря ви за почитта, но и аз не съм най-силният да мога да се оженя за дъщеря ви. Понеже от хиляди години има тук една стена и аз от хиляди години я духам и тя все седи. Нищо не съм и направил. При стената идете. Тя може да бъде зет на вашата дъщеря». И най-после отиват към стената. И тя казала: «Погрешно е. И аз не съм най-силната. Действително вятърът аз го спирам, но един плъх има, който иде при мен. Той направил дупки в мене. Той е по-силен от мене». Тате пак се връщат със своята дъщеря при плъх. Сега вие ще ходите при слънцето, при облаците, при вятъра, при стената и най-после ще дойдете при плъха. В дадения случай, онази идея, която може да ни послужи, тя е правата идея в дадения случай. Светът не е оставен и от такива преустановени идеи хората страдат. Има нещо съществено, което Бог е вложил в нас и което Той постоянно поддържа. Ако ние внимаваме на този божествен език, никога да не пресилваме нещата. Ако разправиш на някого нещо, аз съм слушал някои оратори, като представят един пример, той ще го представи така поетически, така пресилено, че всичките хора плачат. Но след като излязат навън, хората пак забравят това. Те са хубави работи, но има нещо естествено, което всякога остава едно дълбоко впечатление. Ти си бил един пътник. Минал си покрай някоя къща и там те приемат. Може да си се нахранил там с много просто ядене, но остава такива впечатления, които с години може да не забравиш. Или някоя сутрин се събудиш с един много приятен сън и може да се минат година, две, три, 10, 15 години. Сънят така седи като една действителност за тебе. Та казвам: онова, което ще остави в нас нещо, което не може да се заличи, на него ние разчитаме. Тогава онова, на което ти разчиташ, на първо място трябва да е то. Това, на което трябва да разчитаме, то е любовта в нейното приложение в човешкото тяло. Най-първо, как се прилага любовта в човешкото тяло? И светлината как се прилага в човешкия мозък, знанието също, мъдростта как се прилагат? Тия неща трябва да се знаят как се прилагат. И не мислете, че е тъй просто. Казва някой: «Духът ще ме научи». Не, не. За да те научи духът, трябва да имаш предметно учение. Как ще го научиш ти? Ако слънцето го няма, как ще го научиш ти? Как ще учиш за човека, ако човека го няма? Какво понятие ще имаш за едно магаре, ако то не съществува? За една змия, ако не я няма? И целият свят седи предметното учение.
Какво ще знаеш за очите, ако тя ги няма? За вещите, за човешкия нос, за краката, ръцете, стомаха и за тия движения? Но то е видимото и най-после идем към друг един свят на човешките чувствания, които ние не ги виждаме. Но чувствания има. И те си имат свои форми. И мислите си имат свои форми. Една мисъл може да бъде теглена. Тя си има определена тежест. И едно чувство може да бъде теглено. Но ние, понеже нямаме такива везни, не може да ги мерим. Но учените хора в света знаят тежестта на една мисъл и знаят тежестта на едно чувство. Вземете сегашните учени хора, които са претеглили земята. На какви везни я турят те? Има си причина за това. И сегашните учени хора претеглиха и слънцето. Може да има една малка погрешка в тегилката, но все-таки е една смела идея това да претеглиш слънцето и земята. Толкова и толкова тона тежи тя. Може да е по-малка, но близо са до същинската идея. Та и ние трябва да имаме нещо определено. Сега аз говоря на уния от вас, които искате да бъдете ученици. По някой път, като се говори за някои работи, вие се обезсърчавате. Мен желанието ми не е да ви обезсърча. Ако има някой да се обезсърчава, то аз съм първият. Ако аз нося вашия ум. И ако един има който да се обезсърчава, то съм аз. Понеже аз съм внесъл много голям капитал. Много голям. А до сега нищо не е допринесъл или много малко е допринесъл. До сега никакъв приход няма. А при това пак вярвам, че от някъде ще стане нещо. А вие много малко сте вложили още и какво има да се обезсърчавате? И вие даже онова, което сте обещали, не сте го вложили. Не сте вложили всичкия си капитал и се обезсърчавате. Едва ти си вложил една десета от капитала си, имате още 9/10. Пък аз съм вложил всичко. И никаква печалба нямам. Сега вие ще кажете. Ние от тебе ще вземаме, понеже ти ако пропаднеш, тогава с нас какво ще стане? Поне ние да не пропаднем. Много хубаво. Ами ако аз печеля? Възможно е. Умни хора сте. Добре. Значи, ако аз изгубя, вие не трябва да влагате капитала си там, дето аз ще изгубя. Но ако аз печеля... Има един начин да проверите. Е, ще спечеля ли или няма да спечеля? Аз всякога зная, че здравия човек всякога ще спечели. Аз зная, че умният човек всякога ще спечели. И зная, че добрия, силния човек всякога ще спечели. И зная и обратното. Че глупавият всякога ще изгуби и слабият и болният всякога ще изгубят. Не можем ние да се съмняваме в това. Онзи, който е съградил своя живот върху любовта, който гради своя живот върху божественото знание и неговите закони, и онзи, който гради своя живот върху божествената истина и божествената свобода, той никога не може да губи. То е абсолютно така. Следователно, имайте вие тая идея и не я чуплете. Тя е идея, която има цена. Следователно, стига да градите върху любовта. Влагайте капитала си там,
и няма никаква опасност. Но ако не градите върху любовта и мъдростта и върху свободата, тогава е вече друго. Сега остава въпрос. Не мислете, че това е ясно. Има методи и начини много, които те първа трябва да учите. Има неща, които трябва да знаете как са станали. Че вие вземете в един съвременен език. В български език, например, има 30 букви. Но ако вие не знаете как да съпоставите тия букви, вие може да създадете от тия 30 букви едно много голямо нещастие. Че как? Че ако на един съдия, който ви съди, кажете само 2-3 лоши думи, знаете ли какво ще стане? Ами ако обидите само с една дума един цар, знаете ли, че вас може до живот да ви затворят? И то само за 4-5 букви, турени не на място. До живот може да ви затворят, а могат и да ви обесят. Та ние, с нашето знание, което имаме, или проправяме пътя на своето щастие, или ще проправим пътя на своето нещастие. Овсинца ви има един лош навик. Щом дойдат изпитанията върху вас, вие веднага се нахвърляте върху Господа. Но знаете ли какво може да стане? Вие се пазете от това. Мен ми разправеше един господин от Видинско. Някой човек обичал да казва нецензурни думи за Христа. Една сутрин той станал и започнал да плаче пред майка си. Тя го пита: защо плачеш, синко? Сънувах, че съм в църква. От алтара излезе Христос и ми зашлеви две плесници и та ми се завъртя главата. И подир две седмици умира този човек. Та мен ми казва една млада мома, много учена сестра, казва: аз ти се сърдя, за да те накарам да ме обичаш. Сърди ми се, за да я обичам. Но много стар метод е той. Той е метод на дявола, понеже и той се сърди на Господа, за да го обича. Но толкова хиляди години са минали, той още не е направил Господа да го обича. Пазете се! Любовта със сръдня не става. Сръднята е нещо посторонно. Любовта не борави със сърдене. Щом дойдете до сръднята, вие сте далеч от любовта, че никога няма да я намерите. Със сърдене любовта не се намира и с подозрение любовта не се намира. Маловерието, каквото и да е, те са един свят, съвсем друг. Те ще дойдат. Няма нищо, че един човек се сърди. Сръднята не е нещо лошо, но ако вие ми се сърдите, че със сръдня може да добиете любовта, ако мислите така, вие се лъжете. Ти ако искаш да те набият, разсърди се. Но ако искаш да добиеш любовта, не се сърди. Аз съм виждал и малките деца, като се разсърдят вкъщи, ядат тоягата. Майката тогава им казва: баща ви ще дойде, ти няма да се сърдиш. Бащата казва на малкото дете: като станеш възрастен, сърди се колкото искаш, а сега не можеш да се сърдиш. И той го набива. Та вие като ученици няма да се сърдите в училището. Като излезете вън от училището, сърдете се колкото искате. Но в училището, ако се сърдите, тояга има. Трябва да го знаете това. Тази вътрешна тояга, тя е страшна. И всички болести, които ние претърпяваме, каквито и да са те, това са все наказания за уния нарушения.
Каквото и да стане, то е все опътване. От невидимия свят ни казват: това да не правите, онова да не правите. Памет ни трябва. А вие го правите и тогас. Сега у вас остава една идея. Може някой от вас да мислите: кого ли имам аз предвид? Себе си имам предвид. Аз никой път никого не осъждам. Аз казвам на себе си тъй. Не трябва да караш тия хора да ги събираш, защо не ги оставиш свободни да си вървят по своя път? Какво си ги събрал да ги учиш? Тази мисъл ми е идвала. Е, кое е по-хубаво сега, кажете ми? Аз не съдя никого. И по някой път казвам тъй. Знаете ли аз какво казвам? Тури ги на твоето място, пък и ти влез на тяхното място да видиш тогава с тази работа каква е. Защо ходиш да гледаш така? Защо ходиш тия хора да ги разглеждаш отвън? Тури ги на своето място, нека са спокойни, пък ти излез на тяхното място и проучи тогава тази работа. Проучи я добре. Аз така разглеждам въпросите. И следователно, ако и вие така разглеждате, ще бъдете на правата страна. Защо ще критикуваш този или онзи? И да го критикуваш, не разбира. Влез в неговото място и тори онзи човек на твоето място. Ето кое ще ви спаси. Всеки човек трябва да тури другите хора на своето място. Той трябва да остави една змия да пази неговото богатство, че като дойде този, когато ще оставиш наследник на себе си, той ще мисли, че е господар. Но като стане господар, змията ще се увие на шията му и ще почне да го притиска и той ще ме повика, понеже аз разбирам този закон. И той ще каже: вземи си богатството. Моя живот отива. Тогава аз ще взема моето място и той своето. Та при моето място ще има змия. А какво има при вашето място? При вашето място е съблазънта. Доволството е там. Той играе на кючек. Сега казвам. Защо котката си отваря очите при птиците, а при мишката, като дойде, хич не ги отваря? Тя там си затваря очите. Но сега нека остане това. Сега аз ви направих една екскурзия, няма да ми се сърдите. Аз ви взех на своя автомобил и ви разведох и в рая, и в ада. Тъй, щото няма да ми се сърдите. Като ви заведа в ада, мъчат се хората там. И ще ви разправя този защо страда, он си защо страда. И когато Данте описа лада, после се качил горе в небето. Та казвам, щом минавате през някоя област, всяка област ще опишем тъй както е. И от всяка област ще извадим урок. За пример, за сега ние вървим по един стар път, който е прашен. И ние не искаме прах да има, но 3 месеца не е валяло дъжд. Прах има, едва дишаш и гълташ този прах. Ако си силен и учен, ще се помолиш на Бога и ще завали дъжд, и ще накваси пътя и ти ще минеш. Ако не си умен, ще вървиш по прашния път. Ако разбираш Божиите пътища и закони, ще се помолиш на Господа и тогава Господ ще направи, че пътят ти ще бъде полят и по същия път ти ще минеш. Пък ако не разбираш законите, ще минеш по прашния път. Ти ще минеш, но ще кажеш:
Още веднъж по този път не минавам. Какви бяха последните думи на последния стих? Ето сега ви казвам това, което не е било. Та когато се спъдне, да повярвате, че съм аз. И какво ще повярвате? Може да повярвате в онзи човек, който никога не е лъгал. Може да повярвате в човека тъй както Христа. Може да повярвате в онзи, който всякога ви е казвал истината и е оставил нещо за вас. Та казвам. Не само ние да обичаме да не ни лъжат, но и ние никога по никой начин в себе си, като съдим някого, да не позволяваме никаква лъжа. Аз говоря за вътрешната лъжа. Човек в съзнанието си трябва да бъде тъй буден, че по никой начин да не допусне нито една бяла лъжа. Всичко да бъде чисто вътре. Отвън лъжата може. От външната кал ти може да се освободиш, но калта да не проникне вътре в теб. На златото може да полепнат кал отвън, но златото се измива. Но ако тази кал успее да проникне златото вътре, то изкупва своята цена. Та лъжливите и чуждите идеи, това е една външна кал, която не трябва да проникне във вътрешния живот, който Бог ни е дал. И ние никога не трябва да изгубваме онази вяра, която Бог е вложил в нас. Във всичко може да се съмняваме, но дойдем ли до Бога, човек трябва да има една свещена идея и да е готов на всички жертви. Дойде ли човек до идеята за Бога, той трябва да е готов на всички жертви. Аз не говоря, че всички трябва да се жертвате, но дойдеш ли до великото, до Бога в живота си, ти трябва да бъдеш готов да жертваш всичко. Идеята е една и съща и за вас, и за всички, които и да са. Който е дошъл до тази идея, който се е повдигнал до тази идея, той трябва да е готов на всички жертви. И да са на място те. А отвън въпросът е друг. Та казвам. Като ученици, от сега нататък имате да учите. И има много да учите. И не мислете, че така ще бъде. Много има да учите. И не е материални работи. И има методи и начини за познаване характерите. Тепърва трябва да се запознавате с великите хора в света, с великите души в света. Тепърва има да се запознавате с тях. Сега още много малко сте се запознали с това. И той, което сте запознати, мен ме радва. Но казвам, има още много да учите. И тогава ще дойдем. Мнозина от вас, които имате много слаби очи, ще започнем да ги учим, да се възстановят очите им, че без очила да ходят. Сега не искам да ги хвърлите. Но след като правите тия упражнение, така като се възстанови зрението ви, вие сами ще хвърлите вашите очила. И като направите известни упражнения, ще ви напусне и ревматизма, и болките ще ви напуснат, и вие сами ще хвърлите всички лекарства. Но като станете силни и почнете сами да се движите. Вие няма да имате нужда от автомобили, нито от аероплани, а може и през въздуха, за да се пренесете с много голяма бързина. Ще кажете сега, направи го. Аз ако го направя, ще го направя за себе си. Ще ида някъде и ще кажа.
Я да видя, мога ли да го направя. На себе си ще кажа така. Щом аз мога да се движа от едно място на друго с голяма бързина, ще кажа на себе си. Тебе не ти трябват вече автомобилите. Пари пак ще си имате за автомобили. И по някой път ще си имате пари и за файтони, пак някой път ще имате пари и за наем на къщи. Тази работа, казвате, без пари не може. Така е. При този порядък на нещата парите трябват. И то звонкови, злато. Златото ще дойде. Онзи баща, който обича сина си, на него оставя най-много злато. А когато по-малко обича, по-малко злато оставя. Тъй, щото може да кажете, на кой от вас Господ не е оставил голямо богатство? Понеже вие се намирате в един неорганизиран свят, да ви не уберат, богатството ви седи в банката. Че като влезете в безопасност, той ще ви го даде. И ако сега вие сте сиромаси, благодарете. Бъдете уверени, че щяха да ви уберат, ако бяхте богати. Няма да се минат и 10 деня и ще ви уберат. Американските милионери имат по десетина детективи да ги пасят и тях, и жената им, и децата им. Като ги хванат тия гангстери, ще изискат 100-200 милиона долара и повече понякога искат. Та сега американците бягат от Америка. Така избягал от Америка един техен авиатор в Европа. Но да оставим сега това на страна. Той са външни работи. Искам да бъдете добри ученици. Те първа да си купите тетрадки и един хубав молив. Всички да имате по една хубава тетрадка от 100 листа и тогава каквото ви се каже, упражненията и друго, всичко, каквото казвам, записвайте го. Някой път ти казваш, много добре служа. Но аз ще ви сготвя едно ядене, ще ви дам една паница и след като се нахраните ще платите 100 лева. Колкото кажете, че яденето е по-хубаво, толкова по-скъпо ще платите. Казвам, доволен ли си от храната? И ще гледам кои обичате моята гостилница. Като дойдете веднъж, ще взема 50 лева, после 70, 90, 100 и ще видя на кое число вие няма да стъпите в гостилницата ми. Като започна да ви гледам, ще минавате по край гостилницата и поглеждате, в джоба нямате нищо. Щом ви видя, че нямате нито 5 пари, ще ви кажа. Елате! Като не остане нищо в джоба ви, даром ще ви дам. Но докато има нещо във вашия джоб, аз ще ви вземам пари. Като останете без пари, аз съм готов даром да ви давам. Но докато има пари в джоба ви, ще вземам пари. Та трябва да има едно общение, една обмяна между мене и вас. Трябва да има една обмяна взаимна между Божественото, между любовта, която се дава и любовта, която се взема. Трябва да образуваме един кръг на любовта между онзи, който дава и онзи, който взема. Да има една правилна обмяна. Само така ще дойде истинското знание в света и ще се образуват уния братски отношения, които сега търси. Без той не може. Отче наш, в Божията любов е благото на човека. На поляната направихме гимнастическите упражнения.
Обмяна на Божественото. Утринно слово, държано от учителя на 7 март 1937 година.